Тя ще бъде изпълнена от Греъм Кери. Ирландецът я вкарва. 1-0 за ЦСКА. Зведрис усети къде ще бъде изпълнен удара на Греъм Кери. Но нямаше никакъв шанс. Очевидно да достигне до топката, ако съди Шимич. Босато не оцел въгъла и Шимич вкарва. А сега ще си върне на Босато за тези жестове. Приближавайки се към него, кара голяма част от голвец точно по този начин. Сега Кайседо стреля и се разписва. Дали не се контузи при изпълнението Жорди Кайседо? Сващане може би води в резултата. Лека засилка от Качук. Босато спасява. ЦСКА напред с една дуспа. И жеста, който го става Босато, направи с две ръце към небето, е показател от този кръг на Лигата, на Лига Европа миналия сезон. Ахмедов над вратата. Явно шампионския гол във вратата на Карабах донесе от титлата в ръцете на същия жест. Босато срещу Шабала. ЦСКА продължава да води. Густаво Босато хваща и тази дуспа. След три изпълнения само половината. Колко голям лидер е Джеферсон. Удар на бразилец. Изключително спокойно изпълнение от Джеферсон. И ЦСКА вече води с два гола. Кейта. ЦСКА е напред в европейските клубни турнири. В своя дебют в Лигата на конференциите армейците за втори път за три години и за трети път общо отстранява първо латвийски съперник и второ успява да надиграе по този начин съперник в Европа, след като го направи срещу